Ей, здравейте, приятели, това ще е втори епизод от поредицата ми на Clash Royale. Сега да видим какво е станало и какво не е. Така. О, получих миньоните! Колко много ги исках тях. Silver chest. О, мале. Нямам пари, а имам много да подобрявам. 35 нови неща в клана. Мишака пъщо е лефнал. Странно. Нов магазин. Вместо какво да ги сложа миньоните? Вместо спира гоблините. И това ще направя сега. Да нападаме. Ей, сапа, забравих, че нямам никакви въздушни работи. То ще ми смачка тауъра. Аз нямам нищо с което да се защита, бе, хора. Аре, помислете малко. Може да ми сложите малко по-важни неща за защита. Сетихте ли се за това? Генийчета. Гениални генийчета. О, то го разбих супер бързо. А в началото ме водеше и то доста. Си ги апдейт на пичовете. Харесвам ги, ама просто са ми твърде слаби, защото няма смисъл да си ги слагам и са ми безполезни в момента. Спиар гоблините и ячарите ми бяха важни, обаче всичките ми войници вече са по-силни от тях. Иначе и те са важни. О, я да лефна от този клан. Leave, yes. Create set. Търся. Клан. Българите. 9 човека. О, мале мило. 50 човека. Join. Ще изпратя реквест. Не. Някакъв поготин клан искам да вляза. Members. Минимум клан поиска. О, не. Абе, тук няма ли клан левел, бе? Аз съм свикнал да има. От Clash Clans. Тук няма значение кой левел е клана. О, това е готино. Тая игра малко съм нов в нея. Супер! Влязох си в клан. Сега да видя дали ще ми донейтнат. Искам. Не знам какво искам. Едно миньонче искам. Дайте ми миньонче. Моля ви, дайте ми миньонче. Сега да нападаме. Да видя какво ще ми пуснат.
О, толкова силни неща ми пусна, бе. Лат, аз не мога да се справя с това. Бейби дракони, принц. О, то ще ми смачка талора. Нямам никакъв шанс също тоя. Yes! Ама... Как? Гадост. Това беше супер неочаквано. Аз си мисля супер, че го победих. Но то пък ми пусна една спелка и съм край. О, не, защо? Гоблин барела преди мисля, че като падаше взимаше демидж. Даже съм сигурен, че преди като падаше взимаше демидж. О, това. Бия го! Победа! Победата е моя! Well played. Това не го разбрах, дори не успях да го прочита. Така. Знам, че може да не ме чувате много добре. Ясно знам този проблем. Не знам защо се получава, но и на мен не ми харесва. За жалост обаче си е така. Яйцата са ми готови на Хейдей. И още една атака ще направим. Надявам се да не се проточи много дълго. Така. Оуч. Оу. Сега гоблин барела, като му пусна, ще види това. Или пък няма да види, маля, какви мощни войници ми пусна срещу джайанта. Те всички са заети с джайанта, аз ще ги го размажа. Не. Гадост. My minions виси неговите тъпи работи. Въпреки, че изобщо не са тъпи. Тук да ми се махате от главата, че не ми се мисли. Сега ще му убия работите. Валкирията е най-добра срещу скелетите. Аре бе, тя май няма изобщо да ми се дадат. Тая или тоя. Оу, то ще ме смачка. Тия работи, дет ми пусна, направо съм свърши. Останаха ми само миньоните за защита силна и направо ги разбиха. То ме смачка. То ме размаза. Човек, то ме смаза, бе, човек. Аре бе, fuck this. И първата ми провалена атака, бе, да му се не види. Защо? Не знам. Трябва да спечеля бейби драконите. Толкова са важни, че направо спир гоблините ще си сложа. Очевидно без тях не мога. Вместо стрелине. Не знам дали да ги сложа вместо нещо друго. Примерно. Свърши ми времето или цъкнах нещо без да искам. Миньоните ще разкарам. Беше си ми добре. Без тях. Разбивах си ги.
Добре, тая атака с Гоблин Барела беше адски провалена. Направо я фейлна. Тая атака беше направо жалка. Си признавам. Аре бе, тия ме разбиват, направо ме разбиват, човек. И то ще загуба. Абе, ще се откажа от играта, ако не остъп губа, защото то няма да има смисъл за мен и ще се откажа от нея. Така е най-лесно винаги. Ако не печелиш и ако не ставаш за тази игра, просто се отказваш и е най-лесно. О, не! Ако ми го разбие край с мене! О, ес! Победа! Победих! Това беше супер спорван матч, хора. Не мога да повярвам, че победих в този матч. Значи съм много добър. Няма да се отказвам от играта. Добре. Добре, успокой се. Спокойствие. Оха. Това ще е края на епизода. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да оцените с лайк и до следващият епизод от мен. Довиждане!